Да, локални са отделно. Ова година имаме председателски избори. Али накрая година. Али ми знамо, че ми е през град долу сме обиколили. За кафе, чай, сок? Кафе. Кафе еспресо или обично? Šta ima drugo novo? Новото е да, да... Новата година да иде долу. Това е най-новото. Имате избори, те са и локални, а па ние тако не можно да има и... И аз съм мислял, че има политици. Знаете, не можно да има и предвремени избори. Това се. Нали да се надаме, бе. Али се строи ограда, зид. Де, там на граница са, на граница са турска се строи. Не е на цяло граница. И то на някой мер има позитивен смисъл. Али не е баш добро да се градат огради, да се дигат зид. А Турска има ли их много? Мали? Турска има ли много? Вижи измежду Ливан, Турско, Сирия, нали, то има една таква фреквентност. Али неколико стотина има. Вече втори талон, силни им, тази, ова година. И то е велики проблем, защото сад има и друго разположение и у Западна Европа. И специално в Немачка, в Германия. Така има други проблеми. Така да сме готови за нови